И така, продължаваме с следващите два въпроса. Първият въпрос е: какво ви кара да се чувствате вдъхновени, мотивирани, заредени? Наблюдавайте се и вижте кое е това, което ви зарежда по някакъв начин. Кога се чувствате вдъхновени? Кое е това, което ви вдъхновява? По какъв начин се мотивирате? Кое е това, което ви мотивира? Наблюдавайте се в следващите дни, ако не можете да отговорите на този въпрос. И просто се гледайте около вас какво се случва. Кое е това, което ви радва? Кое е това, което ви кара да се мотивирате по някакъв начин? И вторият въпрос е: как можете да направите повече от това днес? По какъв начин може да се заредите повече? След като сте отговорили на първият въпрос, пропишете ги. Пропишете тези неща, направете си един списък с това, което ви зарежда, с това, което ви вдъхновява, с това, което ви мотивира. И вижте от този списък как може да започнете да правите повече и повече неща във вашето ежедневие. Как можете да вмъкнете тези малки моменти, които ви зареждат или които ви мотивират, да ги умножите и да започнете да ги правите всеки ден. Преоткрий себе си, последвай ме, очаквайте продължение за следващите въпроси.